Здравейте, приятели! В днешния епизод може да видите, ще се гмуркаме наркотино. Този видеоклип е от много време. Реших да го кача. Така, гмуркаме се при няколко седмици от 15 юли. Бях видял калканче и го хванах с ръка. Беше около 50 грама, бая малко. Оказва се, че са малки, докато са малки, са бавни. Водата тогава ще беше чиста. Това са седмици преди водата да стане ужасно мътна, бурна, да взима жертви, защото наистина наркотино напоследък станаха адски много жертви. Има бая красиви миди. Има неочаквани риби. А пък вие можете да се абонирате, да лайкнете. Продължаваме с видеоклипа. Отиваме напред към дълбокото. Реших да снимам още от самото начало. Няма да едитвам много, защото нямаме намерение. Едитвам видеоклипа в 3 нещо, защото просто ми хрумна. Не съм качвал видео от повече от 2 месеца. Снимам с телефон. Мисля, че се получи добре. С някакъв кълъв специален. Ако чувате по време на видеото някакви звуци като говорене, това е... Мислих си, че се чувам под вода, докато говоря. Ето, вече пристигаме към ялата и... Между другото, морето е дълбоко там, около 2 метра, около 2,53. Чудно е как на телефона се виждаше изобщо нещо, но се виждаше. Имаше разнообразие от водорасли, не знам дали са живи, но не изглеждаха живи. Но е много кефал. Наляво от камерата имаше кефал, в момента тук под нас има няколко броя кефал или това барбун, понеже в момента не мога да видя както трябва. Има бая кефал. Може да видите предно видео, в което бях хванал 2 кефала, въпреки че до днеш в момента е нещо от торта на 17-18 август. Не се съм хванал повече от 20 кефала общо цялото лято. Всеки път, който отида, почти всеки път хващам. Ето как изглежда и морето Икеа. Има много барбун, въпреки че в момента на видеото не може да видим. Вери е много кефал в това време. Сега август месец, само попчета хванах. Имаш много кефал тогава. Гледайте до края, понеже има риба, която не очаква да дава в Черно море. Наистина, но няма да ви знам точно сега. Да видите до края. Около тези водорасли и миди много често верят барбунчета. Както мисля, че се виждат на видеоклипа или няма, понеже аз не мога да видя. Преди малко се натъкнахме помежду другото на адски голям пасаж кефали. Барбун също много кове, има големи екземпляри, малки. Ето тук може да забележим една боря кефал, която плава, още една даже, не беше една. Ето други две. В момента водата там не е препоръчителна за къпане, или ако се къпе, не е препоръчително да ходи надълбоко тук. Дълбочината е около 1,70 м. Точно до кия сме, може да забележим колко много кучета има. Морски кучета, вид попче, което не е ядливо. Тук може също да видим и големи раци. Не знам какви са като вид. Точно тук на камъните може да хванем лихнос, стронгил, рядко и други видове попчета. Тук има още едно куче, което
Мисля, че се опитва да яде нещо. Ето аз. Ето един кефал. Тук точно до кепа, между другото, съм хващал кефал. И ще хвалям навътре. Току-що скочи едно дете. Скачаха преди, сега вече е забранено. Дори аз скачах. Понеже момче се отдавил. Все пак съобразявайте се. Не трябва да скачаме. Имам видеоклипа как скачам. Накрая на видеоклип може да сложа. Ето може да видим още един кефал. Аркутина е много богато на кефал. Насякъде, особено около Кия. Има адски много кефал. Тук може да видим още един пасаж. Този път мисля, че е малък пасаж. Тук вече отиваме малко по-навътре. Дълбочината около максимум 2. Насам вече става още по-дълбоко. Тук вече няма 3,50 вече. В смисъл, почти нищо не се вижда. Долу има много морски кучета, барбуни. Точно тук до камъните кефали е малко трудно, иначе малко по-напред от камъните. Има една бедуза, има и много миди. Ето тук може да има още кучета. Някои хора ги ловят като спортен риболов. Други пък като за кеф. Тук нещо камерата помежду другото се промени, водата стана по-синя, докато преди малко стана, вече се оправи, пак е зелено. Нашето море не е чак толкова синьо. Съжаление, успях да снимам кадри от Гърция, понеже този къв го нямаше. Има много водорасли по камъните, което ги поне малко ги краси, особено тук. Вече сме навътре. След малко може да забележим рибата, която е рядка. Не е рядка, но Гърция бая има, въпреки че тук не очаквах да има. Това вече е горе-долу пред Кия. Ето тук мисля, че това е пасаж от малки кефали или са фризи. Да, това са кефали. Просто малко по-малки. Ето тук мисля, че бяха. Не мога да ги видя. Някъде тук бяха рибките. Това са кефали. Тук на гмуркането няма никакво течение, абсолютно никакво. Ето е рибата, това е спарус. Или спарус, лита, ето ги. Никога не съм виждал в Черно море, това не беше първия път. В смисъл в Гърция съм виждал адски много, даже съм хващал. Тук имаше още един пасаж кефали. Тук може също май бях заснел една или две рибки, такива спарус, мисля, че се казват, не знам, съжалявам ако греша. Морето абсолютно не е бурно. Вълната няма никаква вълна, буквално. Перфектно за риболов. Ето тук вече пак видяхме. Като цяло тогава на Аркутина имаше много риба. Началото до края на Иле риболова на Аркутина е топ. Имаше понякога единични бройки сафриди, въпреки че беше рядкост. Кълвяха и на... изреждаха и блатния черви на дънните такъми. По камъните, между другото, видях, че има адски много водорасли. Като полянка. Имаше и много бокуци. Ето може да забележите една гума. Някаква огромна пластмаса. Аз нямах възможността да ги изкарам. Все пак съм 35 кг, нямам никаква възможност. Пък и съм с такава маска. Бях с кислородна бутилка. Бях го направил. Насам вече излизаме. Като цяло нашето море си е богато на риба. Ето тук още един кефал. На дъното имаше доста бели мидички. Ето насам още кефал. Обаче там, където скачахме, забелязахме, че има и бокук. Някой ден, като се върна на Аркутино,
То не е разрешено вече да се плува там, но ако е разрешено, бих опитал да изчиста. Но не знам. Между другото, на видеоклипа не забелязах нито един барбун. Най-вероятно причината е, защото са прекалено малки и може да не се виждат на видеоклипите, но места като тези тук с миди и подрасли, там обичат да видят кефалите и барбуните. От тук вече е края на буна или там както се казва. И ще се обърна камерата. Имаше ръковинка. Дата беше много бистра. Като цяло това е наркотино. Всичко беше хубаво. Надявам се да ви е харесало морското дъно на Черно море, въпреки че сега август месец не е такова. Благодаря за гледането. Абонирайте се, лайкнете. Ако искате още такива видеа на риболов, на бъркане, въпреки че вече няма да може да снимам бъркане, може да лайкате, да се абонирате. Тук малко продължавам. Мисля, че видяхме драконче или някое малко поптенце. Добре, от мен чао и до нови срещи.